Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща. Защо Ферари прави толкова много грешки и дава ли приоритет на Шарл Люклер, пита Марти Бушнаков. Честно казано, отговор на въпроса защо Ферари прави толкова много грешки даде самия Матия Биното, като обясни, че отборът е млад. Това е един много интересен отговор на въпроса, свързан с това, че действително голяма част от екипа взема позициите си в структурата на отбора от сравнително кратко време и според него в немалка степен всички проблеми, които те имат и с издръжливостта, и с стратегиите, проистичат от това, че те още не са се сработили по начина, по който примерно хората в Мерцедес работят. Но хората в Мерцедес наистина работят там ядрото от 12 човека, които управляват целият отбор, е от времето на Хонда. И в крайна сметка има право в този отговор, че те още имат да изпипват комуникация, отношения, работи, изграждане на конкретните структури, според мен контрол по качеството и тези елементи трябва да се изчистят. Сега, факт е, че Биното, откакто пое поста, промени малко и структурата на отбора, също е на лице и можем да приемем този отговор за верен и с него може би да отговорим на въпроса защо правят толкова много грешки. Просто защото още не са достатъчно силен отбор. От друга страна, ли, някой може да каже, да, ама това е най-стария отбор във формулата с изключително качествени хора години наред, но действително връзките според мен не са абсолютно изчистени все още. Да се надяваме, че това може да стане, ако така в някакъв близък период от време те отново да бъдат достатъчно силни. То се отнася до това дали дават приоритет на Шарл Люклер. Аз мисля, че отбора умишлено не дава приоритет на Шарл Люклер. По-скоро той си го взима, защото той тази година се чувства по-комфортно, по-бърз е от Сайнц в голяма част от състезанията, по-силен е. Като представяне. Миналата година нещата не изглеждаха по същия начин. Сайнц се представяше много силно, успяваше да извлече повече от колата. Сега, Сайнц стъпка по стъпка, особено след победата в Англия, нали, естествено укрилен вече от този успех, става много силен и това е, от друга страна, е добра новина за Ферари. Окей, между тях може да възниква напрежение тук и так, но те дърпат напред целият отбор и честно казано съвсем не мисля, че дават приоритет на Шарл. Те буквално направиха толкова много грешки, които бяха в ущърб на Шарл и те стратегически, технически, нали, там не можеш да ги обвиниш, че нарочно са се повредили двигателите му в Баку или преди това в някаква част от уикендите. Просто нещата са много различни. За мен е просто действително те имат още да изчистят финни настройки по работата на цялата филхармония, която трябва да представлява отбора, за да печели титлите. Въпрос на време е да видим дали ще им го дадат също така, защото това също е много важно. Напрежението във Ферари винаги е много, много голямо. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.